да ме хваща това нещо страх. Щеше да е изключително забавно с тази сериозна музика. Първата ми новина да е нещо скандално, абсурдно, но изненадващо днес и само днес да се надяваме, не започваме с нещо абсурдно. Защото просто абсурдното така за край на предаването дава малко цвята, по-щупенко е, нали? Но хубава новина, в понеделник излизат номинациите за така желаната златна статуетка Оскар. Голямата новина е, че ще бъдат обявени номинациите от музикантът Ник Джонас и неговата толкова симпатична, любима съпруга, актрисата и продуцент Приянка Чопра, една индийска миска, която наистина е доста чаровна, има и много добро и сладко присъствие в социалните мрежи. Наскоро и тя се пусна своя линия продукти за разкрасяване. Изобщо, Гала, не ти е лесно в този вече бизнес. Вече да измислят нещо друго. Отказах се от текилата и от другите неща, защото всички правят текила. Да, сега моите планове почнаха, отидоха, вече да. Не знам какво да правя. Но, някакъв милионер не играше ли тя? 23 категории ще бъдат обявени в понеделник. Надяваме се в една от тях да чуем и българското име. Кое? Да ви чуя? Мария Бакалова! И да се научат да я произнасят с правилно ударение. 2 часа и половина лайв ще бъде. Може да гледате на oscars.com или oscars.org. В 15 часа ще бъде излъчено при нас. А пък ние, сега ако не ви се гледа и не ви се занимава, в 15 часа си имате друга работа. На 16 в предаването на кафе, запишете си на кафе. На следващия ден ние ще обявим всички интересни неща, които са открити и номинирани. То ще го пише и навсякъде, но ние ще се погрижим да извадим любопитни неща. Друго какво имаме? С малко с литература да се позанимаваме, предлагам. Желаете ли? Да. Желаете. Добре. Вчера, като става дума за Оскари, една страхотна актриса, която май си няма Оскар, но има номинация, Шарън Стоун, имаше рожден ден и навръх рождения си ден, тя разопакова, както на инфлуенсърски език ние казваме unboxing, разопакова първата пратка от нейните мемуари. Нейният мемуар се казва The Beauty of Living Twice, което означава точно така красотата на това да живееш два пъти. Във видеото наистина е много трогателно. Тя просто виж колко много се радва и изобщо сияе до нея нейната майка и френският булдог Бандит. Тя любезно моли Бандит да не изяжда тези копия и изобщо много... Преживение инсулт, това точно да живее така, една живота. Имало е травматично детство, за което аз не знаех. Така че явно ще бъде поучителна книга. Не може ли, Георги, всички да пишат и слава Богу като теб комедийни? Но... Ама комедийни, виж как се харчи, то аз направо не знам какво ще правим. Да, аз обещах да подпиша всички, те сега трябва да подписвам 2000 книги, така Жорка, че Венера Милоска не очаква. Да, иначе, тъй като вчера беше рожденият ден, ние не получихме някакви покани за партито, но пък така и не сме и поздравявали в социалните мрежи, но това направи нейният партньор Майкъл Дъглас от един от най-култовите филми, в които тя участва. Всъщност нейната номинация, може да покажем поста и сега. Ох, много им е хубава тази снимка. Майкъл Дъглас изглежда много, много, много добре. Да е жива и здрава Шарън Стоун. А що тя изглежда зле? Да, и тя е приятна. Но сега, ако имам време и ще ми дадете знак да ми кажете дали имам време, няма време. 7. Добре, добре. Да ви хубав ден мога да пожелавам. Можеш да помахаш? Да, така. Аз да ви поканя на кафе отново утре точно в 9:30.